Тихо! Let me down slowly. Решихме го да предложим учетата да направим демонстрация с песни за спасяване на отдавни от това хорен басейн, тъй като доста от нашата момичета дълбоката и бахте са добри полкини. Значи учета това признам, че вече след раждане едно от най-добрите възстановявания, най-бързо възстановяване се ползва плуване. За да съм сигурен, че нали, всички се наред с дамите, разбира се, аз за вас не се съмнявам. С моята дама ще демонстрираме едно много бързо спасяване при басейни водни бара. Така. Значи на бом, време да започнеш да се давиш. Чакам и война, бъде. Ключи,
чуранги. Кени си ми я и на... Фак. Нищо. Добре.